приятелство между мъж и жена без секс. И секс е разваляли приятелството между противоположните полове. Здравейте! Ало! Здравейте, добър вечер! Добър ден! Аз се казвам Борът от град Пловдив съм. Да, здравей. По темата се обаждаме. Да? Секс не може да има у вас А приятелство може ли да съществува между мъж и жена без секс? Мисля, че не. Просто приятели, защо? Това просто няма как да стане. То се подразбира. Ама от кой се подразбира? Мъжа или от жена? Подразбира се, че от мъжа. Мъжът постоянно мисли за секс. Вие не може да приема една жена до него да бъде само приятелка, без да се лега с нея, така ли? Абсолютно, разбира се. Няма такъв мъж просто. Мъжете, особено мъжете в България, са такива идиоти и пространци, че не може да бъде просто. Винаги мислят само за секс. Ама не е така, аз имам приятели, които са истински приятели без секс. Не, това не може да бъде. Те имат мръсно по-съзнание. Така ли? Аз съм 100% убеден, Петър Васенска се докара Андреева, са хубаво красиво се. Може да не се ето за някои мръсоти, като да гледат детета. Това беше комплимент между другото, защото така не е прозвучало. Да, благодаря ви. Благодаря ви за комплимента. Да, моля. Сега ще поздрав чрез вашето предаване. Кога да поздравя? Както стигам махата за Бобин Пловдив. Добре. Всичко добро. Всичко добро. Живи и здрави, Ботев Пловдив. Имаме, предполагам, следващ зрител.